отиде да си гледате. Да. Снимаш ли? Как беше банята? Екстра! Сега ще и внимай с косата. Шмацата. Чадин. Абе, Александър бе! Ао, Сашо! Мокри косми. Давен бобър. Бобър ли каза? Сашо заспа. Къде ви люби стига? Здравствуйте. Не кажа стига. Не! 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 Стих, че вика. Как се виси косата? Са виси косата, каква става цялата в косми. Ааа. Само да е доколкото ще стане лошо. Стих сте се били, бе. Стига, бе! Ще направи си с косми тук, гей. О, аз стивам на другата. Чао.